животом, и той ли овай в простора, от солнце то тяло сиял. Ти си на 20 часа,
Един изключително вълнуващ момент. Не само за хората, които сме препълнили тази зала, но за целия Кюстендил. Затова, защото тази вечер честваме достолетният 90 годишен юбилей на един знаменателен наш съгражданин. Еремичо Еремиев. Моля се, станете на Do za mnom.
ми спадна челето. Сега е специален поздрав от нашия солист, господин Чолаков. С тази песен специално поздравява Еремеичо, в случай неговата 90 годишна. За господин Еремеев, 10 пъти шампион на България на десетобой. Браво! Шампион на България на пласкане на гюле. Шампион на България на овчарски скок. Един живот, Денис край на цента фета.
От сърце благодаря от името на всички за тази хубава атмосфера, Мишо, която днес е твоя хор. Вие ветераните, туристи, аз познавам Екатерина Мишо, какво давате ревизите. Уважаеми съграждани, аз ще ви призова за малко помощ сега в тази обстановка, защото както за всеки празник имаше програма, имаше сценарий и когато аз с тази програма и с този сценарий влязох тук в залата, към мен започнаха да идват много-много хора, които не бяха в сценария, в предварителния сценарий, за да питат къде са, на кое място, кога ще вземат думата. Убедена съм, че много от нас, че всеки всъщност иска по свой начин да поздрави нашия юбиляр Еремиев. И затова нека да се опитаме в това изобилие от желание да изразим към него обичта си, уважението си, да създадем сами някакъв ред. И ако някъде някой е пропуснат или не се е вместил в този предварителен сценарий, много моля бързо да си намери мястото, когато почувства, че е подходящия момент, защото естествено, че няма никой да си тръгне от тази зала, който се е приготвил да вземе думата и да поднесе публично своите приветствия, а да не може да го направи това. И сега още искам да ви кажа, че преди няколко дни аз направих едно от най-сложните си телевизионни предавания. То трябваше да бъде и беше, разбира се, посветено на Еремиичо Еремиев. Аз имах приготвени моите журналистически хватки и след втория моя въпрос Еремиичо Еремиев просто не ми даде думата. Той беше подредил цялата наша среща. Всичко, което смяташе, че в един едночас от разговор е добре да се каже, по години, родословно дърво, детство, по периоди в своя живот, по важните хора в своя живот. И аз разбрах, че в общуването и в празника на такъв човек трябва да му дадем възможност и той да подрежда нещата по своя начин. Но тъй като все пак най-важното, освен че е наш приятел, толкова уважаван от всички нас, той е наш съгражданин. Той е една от гордостите на днешния Кюстендил и на Кюстендил от няколко поколения назад. Нека да започнем с това, че Еремиичо Еремиев сега заслужава да получи почетния знак на община Кюстендил. Че той е една важна, достойна страница в историята и съвремието на нашия град. Понеже няколко структури, дружества, общества, приятелски групи, свързани с спорта, с туризма и лично с Еремиичо Еремиев, се опитаха да бъдат съорганизатори на този празник. Аз мисля, че всъщност основен организатор на тази наша среща е самия Еремиичо Еремиев. И затова сега искам да поканя един близък до него човек, да му дам думата. Той ще ни каже какво го свързва с него, какво би искал и от името на кого би искал да поздрави нашия юбиляр. Господин Васил Николов, заповядайте. Уважаеми съграждани, скъпи фенове на клуб Гунди град Кюстендил и на туристическо дружество Осогово. Основни инициатори, за да се събереме тук и да проведем това мило и заслужаващо тържество на един много достоен човек. Всичко това не би било възможно, ако нямахме подкрепата на така наречените наши, големия ентусиазъм наш и така наречените наши приятели VIP членове, благодарение на които съществува нашия фен клуб. Това е Пенчо Пенев, това е Димитрина Стоилова,
това са хора, да не ги намесваме и да не ги свързвате с предизборната борба, но тук е и Никола Татарлиев, от който има икона Свети Петка изпратена, тъй като той е роден на този ден. Не искам политика да има, тъй като всички знаеме, в клуба самия факт, че членува Пенчо Пенев и ние, и днеска министърката каза, че това е най-достолепният гражданин, който познава от Кюстендил, и аз бех много скромен да кажа, че по негови думи аз съм му бил идола като ученик. Толкова за тая работа. Освен това, не може да ни да изкажем нашата благодарност с подкрепата на семейство Стоилови и голямата заслуга, за да получи признание от Българския олимпийски комитет благодарение на Велизар Стоилов. Това нямаше да се получи. Всички тия неща Еремичо ги заслужава даже и повече, но нашия ентусиазъм изглежда за пари и всички останалите, за да се види, че тази зала е малка и може би да 100 годишнина да ще се съберем в някоя по-голема зала, за да... От името на фен клуба на град Кюстендил имам с тия награди, които получава от кмета, от областни след малко. Аз се притеснявам да дам ордена, но той е от Граждански институт, който според мен е повече от Стара планина за Кюстендил. Това е медала на фен клуба на Гунди град Кюстендил. Това е медала, който според мен има много по-голема, да не сравняваме по-малко и по-голяма. Това е, което той го заслужава от гражданското общество на Кюстендил, от спортното общество. И бех помолен от него да не взима втори път думата. На негово едно от последните състезания в Дупница, аз като млад беки лекоатлет, 53-та година, той се наскачаше с Ванче Чото, нали ми позволявате така да ги обявявам нещата, на овчарски скок. Това е. Освен това, ние му подаряваме с голема любов една картина на Свети Георги. Икона на Свети Георги. Защо Свети Георги? Нашия клуб е Гунди град Кюстендил и затова икона да сметаме, че ще го пази и добрини, които той ги има, да ги усъвършенства. Използвам случая да кажа, че очаквах да пристигне тук в залата Борис Георгиев, който е споменат в съобщението за тържеството. Той е брата на първият треньор на Гунди Аспарухов. Все пак ние сме фен клуб Гунди. И баща на Диляна Георгиева, световна шампионка. Нещо се е получило бокато, който от Нова Зеландия е пристигнал. И тук не мога да не се похваля. В фен клуба е боката от Нова Зеландия. От Чауша ще да го пропусна. От Австралия. От Америка е йогата и от господин Паскалев не го виждам. И първия наш демократичен кмет, господин Паскалев, който използва случая и предполагам, че поднесе и поздравленията си. Жив и здрав да си. Тези неща са съпроводени с сертификат и ще са за теб. А сега използвам възможността да дам думата на нашия почетен председател на фен клуба Гунди Кюстендил, областния управител господин Анчев. Уважаеми дами и господа, уважаеми съграждани, награди се дават в изкуството, награди се дават в науката, но тази вечер сме свидетели, че физкултурник и спортист
не е мръсна дума. Разбира се. Пред нас е живата легенда, пред нас е човека, който заслужава този плакет за 90 години юбилей. Ние трябва да сме горди с него, Кюстендил трябва да се гордее с него и аз бих казал на младите, че той трябва да бъде техен пример. Да следваме примера на Еремийчо Еремеев. Благодарим му за всичко, което е направил за Кюстендил. След кюстендилската част, първата кюстендилска част от поздравите и наградите от името на кмета на общината, от името на областния управител и от името на фен клуб Гунди, сега мисля, че е съвсем подходящо да помоля Велизар Стоилов да връчи на юбиляра едно изключително ценно отличие. Само преди това искам да използвам точно този момент, за да изкажа изключителното си възхищение от това Велизар, което близките, приятелите на Еремийчо Еремиев, на Кирил Гогов, разбира се, специално, на господин Долдоранов са направили за юбиляра. С този вестник, който ще остане в паметен в историята на Кюстендил, не само на семейния архив, и с тази изложба, на която и на Асен Милчев. И Асен Милчев. Асен, мога ли да видя Асен Милчев? Е, Асен Милчев. Да. Здравейте. Да. И то ще има трябва да Асен Милчев, който всъщност е журналистическата част на екипа. Още веднъж поздравления, вие ще ги получите от още много хора. Скъпи съграждани, на мен изключително ми е приятно да поздравя моя тъст от името на Български олимпийски комитет и лично от неговия председател Стефка Костадинова, на която като показах оригинални вестници, които той е съхранявал от 40-те години, където има снимки на националния отбор по лека атлетика, на резултати от лекоатлетически състезания. Тя беше много впечатлена и с нея повече от час четохме някои неща. Четохме и гледахме по снимките състезателите от националния отбор 47-ма година при заминаването му в Букурещ на Балканиадата по лека атлетика и се оказа, че той тогава е един от най-възрастните в отбора. 47-ма година, значи е бил на 26-27 години, но за съжаление по-младите от него сега ги няма, негови са отборници, повечето, един-двама само там от снимката, но тя беше изключително впечатлена и бюрото на Български олимпийски комитет направи един поздравителен адрес и специално за него направи едно изключение, като му връчва златната значка на Български олимпийски комитет, която се дава само на олимпийски шампиони. И аз доста се вълнувам. Не смятам да ви чета поздравителния адрес от Стефка Костадинова, но сложен в рамка с нейния подпис и с значката, това е един достоен подарък за моя тест. От името на туристическо дружество Осогово, което е един също от основните инициатори за този вълнуващ празник. Ще ги поднесе неговия председател Владислав Михайлов. Уважаеми господин Еремиев, уважаеми съграждани,
от името на туристическо дружество Осогово, най-сърдечно поздравявам господин Еремиев с днешния юбилей, което е един прекрасен празник, както за него, така за неговото семейство, така за всички присъстващи. От името на туристическо дружество Осогово искам да връча на господин Еремиев един поздравителен адрес, както Велизар каза, и аз на моето чета да не отекчаваме аудиторията. Това е поздравителен адрес от името на управителния съвет на дружеството. Освен това, дружеството го награждава с един плакет по случай юбилея и с една картина, сюжетът е зима на Осогово, в Осогово, и смятам, че ще го задоволи. Ще я приеме с... Картината е дело на члена на управителния съвет, господин Александър Ангелов. Упълномощен съм от управителния съвет на Българския туристически съюз. Връча поздравителен адрес на господин Еремиев, подписан от изпълнителния секретар господин Венцислав Удев. Освен това, вчера на заседанието си управителният съвет взе решение и награди господин Еремиев с отличието за особени заслуги към Българския туристически съюз. Освен това, ръководство на Федерацията на туристите и ветерани ми упълномощи да връча плакет от името на Федерацията на господин Еремиев. И е поздравен с значката ветеран турист. От името на ръководство на дружеството най-сърдечно и много и други подаръци. И други подаръци. Искам най-сърдечно да го поздравя, както него, така госпожа Еремиева, така и семействата на неговите две дъщери. Да им пожелая много здраве, успехи и дълголетие на двамата на господин Еремиев и госпожа Лиляна Еремиева. Сега, уважаеми чакащи реда си да вземете думата, ще почакате още малко, защото в момента ще има думата на първо четене Еремийчо Еремиев. И той е нетърпелив да ви каже нещо и после пак ще ви кажа още нещо след вашите следващи поздравления. Добре повече, уважаеми. Като ви гледам така, май съм позабравил от това, което искам да ви кажа. Но поначало възрастните хора, старците са бърборковци. Може би и аз като остарея, и аз ще стана. Искам съвсем накратко, по-стенографски, да опиша моето родословно дърво, моя житейски и спортен път. Моя родоначалник е Кара Иван, роден в Сопот, буден българин, който е ненавиждан от турската власт, обезглавяват го и разнасят главата му по Сопот и Карлово. Неговия внук Петко, т.е. моят прадедо, се оженва за 19 годишната неделя, моята прабаба, родена през 1826 година. Те не са много щастливи, много дълго време, защото Петко умира млад и остава неделя вдовица с 5 деца. Не с едно, не с две, с 5 деца. Неделя, въпреки че е била в немотия като, нали, без мъж, е успяла да се образова и да образова и своите 5 деца. С помощта на Найден Геров тя създава училища за девици,
българки в София, Солун, Охрид, Велес, Прилеп, Сопот, Кюстендил, Самоков и така нататък. На много места и учителствува там, докато намери заместници, които да я заместят, за да продължат образованието на младите българки. Тя е голема родолюбка. Значи заедно със своята дъщеря Станислава е шила знамена, поръчани от Левски и от Димитър Беровски за разложкото въстание. А Станислава е па първата учителка, първата служителка в Пощите жена. Така, най-големия син на неделя Еремия, моя дедо, харесва една кюстендилка Евгения, която също е моя баба, оженва се за нея и създава семейство. Участва в освобождението на Кюстендил Дейно. Офицерите, сръбските това... Така да. Значи гледайте какво. Аз съм стар и имам оправдание за грешките. Младите нямат оправдание, аз имам оправдание. Руските офицери квартируват в неговата квартира. След това купува гонака, моден шивач, а моя баща му е бил манекен. Умира през 1926 година на 80 годишна възраст. Аз нямам спомени за него. Обаче имам един некролог от Кръчмарското дружество в Кюстендил, което жалее за своя най-редовен клиент. Което показва, че той не само е имал много деца, не само е бил възрожденец, ами е бил и малко бохем, на наш език казвам. Първородният син на дядо Еремия, Димитър, моя баща, се ражда 1881 година. Гимназия завършва в Кюстендил, а се специализира в Прага. Става учител, а след това и директор на Първа прогимназия, създава първата духова музика и ученическо облекло. Основава дружество Осоговски юнак и е него главнатар до края, до тогава, до когато юнашкото движение се забранява от властта към 47 година. Той участва във всички събори в страната и в чужбина. Участва в трите войни. Балканската, Междусъюзническата и Европейската война и с 13-ти пехотен полк извинява пътя на незгодите и победите му. Съслужил е 4 ордена за храброст. Това за моя баща. Дохажда ред за мене. Аз съм Еремийчо. Тревал да ме кръстат Еремия, обаче нашите много са ме обичали и са казали, не може да бъде Еремия, че бъде Еремийчо. И така съм си кръстен. Детството съм си изкарал без проблеми. С детски игри в махалата и с ловене на миски по реката. Над 1929 година, на 8 годишна възраст, участвам в юнашкия събор в Перник. Като най-малкият юнак с пълна юнашка униформа и участвам в състезанията с малки колела. В прогимназията, покрай другите игри, покрай шейните, ските и така нататък, през летните ваканции аз отивах да гостувах на моя брат Христо, който беше кавалерийски офицер и изучавах по тънкостите на конната езда. Оттам е останала и обичта ми към конете. В гимназията постъпих възмъжал с наполни малки мустачки, което не е малко нещо, де, за са ученички и за тия и за уния. Отдадох се на леката атлетика. Мои кумири беха десетобойците, прославили България, Любен Дойчев и Камен Ганчев. Обаче и един кюстендилец, Тихомир Каранов, който беше наш комшия, имаше травма това, тренираше овчарски скок и стане шампион на България през 1935 година. Това може би не го знаят младите атлети, обаче той е кюстендилец, първият шампион на овчарски скок от Кюстендил.
Първото състезание, в което участвах в гимназията, бе обиколката на града. Първите медали, които получих, бяха през 36-та година. Първата ми шампионска титла беше през 1940 година. 41-та година станах студент, 45-та се дипломирах. Войнишката служба изкарах в първи противовъздушен полк и в пети трудов полк в Шумен. През това време, когато хората се стремеха да оцелеят, нали, имаше войни, негоди и така нататък, аз бех в националния отбор по лека атлетика и завоювах 6 шампионски титли. 3 на овчарски скок и по една на кюлет диски чук. Обаче ме поле студент душ през 1948 година, когато 15 души, заедно с мене, ги изключиха от националния отбор като възрастни и безперспективни. Аз не се отчаях. Събрахме се 4 души ентусиасти, хвъргачи. Иван Ников, дългия. Кирил Николов, дебелия. Асен Качамаков. Асен Долбиранов, философо. И аз стария. Направихме си спортна площадка на реката. Много хубава, с циментови кръгове. Там тренирахме. Състезавахме се помежду си навързано. Вързано се казва, нали, разбирате какво, навързано. Участвахме в такива, във всички състезания на града и на окръга. И към 60-та година всички рекорди на хвърлянията, на овчарски скок и десетобой беха наши, което е гордост за нас. Обаче има едно още по-интересно нещо, което ми е останало за цял живот. 1941 година се запознах с моята, с господица Лиляна. Лиляна Стоянова. Ето е тук на първия ред. Имахме бурна дружба. А една плоча имаше, казва, любовта. Как беше любовта? Красив роман е любовта, написан без начало и без край. И не можаха да ни направят пречка нито войната, нито студентството, нито бомбардировките, нито военната служба, нито жестоката купонна система, която имаше. И на 22 юни 1947 година ние си сложихме главите в ярема. Ярема, ако не знаете какво е, то е волска кола, слагат на двата вола, да не мърдат, могат да теглят колата. И теглиме ние семейната кола от тогава и до днес. През март месец 1948 година и през март месец 1953 година, когато дохаждаха щъркелите, нали, донесоха ни 2 момиченца, които израснаха под майченото грижещо се крило. Благодаря за вниманието. Опа! Дали чуд? Забава ти нещо. Знам, че става все по-емоционално и все повече и спомени асоциират у вас и все повече хора си искат да вземат думата. И понеже аз наистина много се вълнувам, защото Еремичо Еремиев е баща и близък човек на скъпи за мен хора, ще се оттегля настрани с моите емоции и ще дам думата на следващите, които искат да поздравят нашия юбиляр. Понеже сте ми най-близко тук до мене, и моля тези другите, които са се приготвили, да си вземат местата, защото аз не мога да ви открия тук сред мнозинството. Заповядайте. Където искате, може и тук, където изберете. Добър вечер, дами и господа, уважаеми господин Еремиев. Изпълнявам приятното задължение на Иванка Христова, световна олимпийска шампионка. Тя в Кюстендил стана съседател. Предавам най-добри поздрави и пожелания на всички кюстендилци, на всички спортисти и особено на юбиляра.
тази вечер не е за Еремиичо. Това е вечер за спорта и дълголетието. Значи преди 75 години едно момче, без да има материални бази, без да има толкова информация за какво дава спорта на човека, разбира това нещо и спортува и до днес. Независимо, че не имаше и материална база и по наше време, когато спортувахме в двора на гимназията, в салона на гимназията, също по гимназия, тук в Тоха, разбрах, Чолаков и други зима са били мизерни условия, спортувахме. Сега, без да има възстановителни центрове, допинги и тем подобни. Сега, когато има всичко, бази, когато непрекъснато телевизия, преси и прочее, дава значението на спорта за здравето, дълголетието, къде са нашите млади хора? Наркотици, дискотеки и прочее. Значи, наше задължение, ако някой до сега не го е направил, да насоча наши деца, наши внуци и правнуци да спортуват. Ето го това, което е доказано. От ако го четеш, може да не вярваш. А когато го и видиш, значи е верно. Иванка Христова каза, ако изобадиме по-рано за 100 годишнината да се организира работата, ще дойде. И аз предлагам тия организатори тази вечер с малко опит са натрупали, да си останат същите. Да. Тогава предполагам, по-добре ще организа всичко. Благодаря ви и още 90 години. Ами ти да присъстваш. Обязателно. А, така. Аз ви благодаря специално за тези хубави думи, защото разбира се, един юбилей се празнува така общоградски, когато има обществен смисъл. А смисъла на празника на Еремиичо Еремиев почухме всички. Това е да уважим силата на човешкия дух, да си припомним смисъла, моралния смисъл на спорта в човешкия живот и наистина с малко тъга да си дадем сметка, че въпреки много променените съвременни условия, младите хора не са по този начин ангажирани със спорта, по който са били ангажирани хората от поколението на Еремиичо Еремиев. Сега каня да поднесе своите приветствия Здравко Миладинов, клуб на спортистите ветерани Осогово 2009, председател. Заповядайте. Олека да не превишиш скоростта. Да съм устрих там. Скъпи Ерик, така да кажем от край време, от 59-та година как се поддаваме и работихме заедно с него 15 години. Аз го оставих материално и напуснах от там. 59-та година направихме кошак работа в материално. Той е заместник на студията. И веднага направихме волейболен отбор. Тренирахме по жарната, тук ни бяха канцеларите на търговски на Криволак. Тренирахме всеки обед. Добре, че бяхме директора Кирил Пенев, беше запален и от половин час ставаше един час. Отидехме то в залгарата, там в канцеларите. Веднага направихме два склада игрище за волейбол. Вече 42-3 години беше. Абе, нема грешко не. Мускули, а така. Скача и играе. Един тъжен спомен беше, падна на главата тук от пожарната, бам на главата отзад, се опиеха от главата, стана пребледнява. Оп, по него. Айде играе. Чекаме ли ти? Слышал болницата най-напред. Оттамто ме отведах в канцеларията и викнах бърза помощ. Като дете 14 дни. До него, до моето напускане, тренирахме на Спартакиада в национален мащаб, редовно участваше в пластини на бюле и волейбол. Сега,
тук Данчо каза, че 75-6 години. От твоите приказки разбирам, че ти спортуваш най-малко 82 години. От 30-та година напредем. Говоря за юнаците. Когато си с формата, ти сам го казах. Това човек в момента не спира. Преди 3 години минаваше покрай топлата вода, покрай мене. Вече от 3 години не го виждам. Но сме приятели с него. Ходи му на гости цял път. И споделя с мене. В момента още спортува. Взетно го направил от двора циментова площадка. С бастунчето. Тука. Упражнение прави всеки ден. Той човек е образец на спорт. 83-4 години. Но спорта е война. А войната без тил не може. Затова, къде си идем? Поднасям на тил Лиляна, неговата съпруга Боча. Осогово 2009. От името на клуба подарявам този плакет Диско Фъргач на Еремилчо. Да си ми жив и здрав. Той е наш член. Голема работа си? Да. Заповедайте. Си. Сега, съпругата ми има специално поздрави. Благодаря ти много за нашето приятелство. Мили приятели, благодаря ти, че редовно ми пращаш много поздрави. Искам още много години да ми пращаш такива поздрави. С него изчислих, че точно от преди 50 години се познаваме, така да се каже, официално. Бях на 19, за първи път отидохме с него на морето и съответно с отбора, където работех и с моят мъж. Участваха във всичко. Волейбол, шах и не знам какво си. Мене ме взеха като талисман на един камион, един душеци, лягаме си, заминаваме така, отиваме, печелиме, аз аплодирам на талисмана. Всичко ни се радва. Отиваме на плажа. И той забелязва моята стръв. Като отидох, той беше първо посещение на 19 години, вече женена с едно дете и се разплаках от радост, че виждам морето и от жалост, че 19 години съм го видяла. И исках много да се науча да плувам, но не смех да си кажа, бях много срамежлива. Между другото, за разлика от сега, но ти забеляза това мое желание, не знае дали добре се спомняш. И обръща се към моя съпруг и му казваш, имаш ли ми доверие? Той пълно очи, тя не прихваща. Само за 10 минути той, моят първи и единствен учител, ме научи да плувам идеално по гръбо. И винаги, когато вика вода, дали е басейн, дали е море, аз се сещам за моя благодетел и похвали. Обичам те, Ерик, целувам те и те ми сърви. Бъди жив и здрав и още много рождени дни заедно с нас. Ерикичо, дължиш ми нещо. Не на казаното до този момент, да ви прочета един официален документ на Българската федерация по лека атлетика. До този момент беше споменато устно от Чолаков за спортните постижения на нашия юбиляр. Във вестника, който почти всички притежавате, също има записано неговите спортни достижения. Но аз ще ви прочета един официален документ на Българската федерация по лека атлетика. Това е ранг листа на българските лекоатлети за всички времена от 1926 година до 2006 година. Това е официален документ и чието име е влезнало тук, остава за вечни времена. Спортен клуб АСЕ 23. Да. Между другото, аз тогава съм роден. И в момента се чувствам като младша възраст. Така. И продължаваме по-нататък. Мятане на диск. 1948 година, шампион Еремия Еремиев. И още по-нататък. Хвърляне на чук. 1942 година, Еремия Еремиев. По-нататък следва други дисциплини и следва десетобой, където вероятно съставителя на този
справочник Александър Вангелов, който аз лично го познавам. Липсва името на Еремиев. Обаче аз знам, че той е бил шампион и аз лично ще се обада да бъде допълнено този справочник с неговото име. Благодаря ви за вниманието. Приятно опровержение на това, че не са много младите хора в туризма днес. Искам да дам думата на тази малка госпожица, вече изкачила връх Мусала. Браво! Поздрави нашия юбиляр. Това е Мария. Родна реч, родна реч, умайна сладка, що звучиш навред край мен, реч на мама и на татка, що говорим всеки ден. Тя звънти, когато пея, в радостни игри ехти, вечер приказки на нея, мама тихо ми реди. И над книгата унесен, родна реч ми пак шепти, милва като нежна песен, като утрин звън трепти. Чакаме този трогателен ритуал. Каня всички други, които са си приготвили и имат приветствени думи, искат да ги кажат тук официално. Долдоранов. Исках да поина Асен Долдоранов. Сигурно той трябва да сложи така публичната, официалната част на нашата среща. Още повече, че той има и специален принос за нея. Заповядай. Картините са отпасен много трудно. Аз чеках малко по-назад, аз ще ги Васил Николов подсеща, аз го казах в началото, сега искам да го подчертая за тези, които... Асен Долдоранов е човека, който е подредил тази изложба в чест на тържеството. Аз обикновено се бъркам къде не ми е работа. И ще да си изкарам боя. Но добре, че па и аз съм здрав, така че това не се състоява. Сега се набирам на друго место. Нека акростихове. Питах един поет Еремия от Стамболка пие. Той ми каза, че това било акростихове. Името се написва в началото вертикала и на всяка буква от името се слага някакво съдържание. Така, акро сатирияро. Ето човека, развеял се саморъчно, телесно и духовно. Ето човека с години мъчил телесата греховно. И ако некой пък е гонил неговото его, този пък сигурно е бил като него. И още от дете той прегърнал е спорта. Честен живота, честен на корта. Обичан от всички да го вземе чорта. Ето човека атлет. Еремиев. Роден въздържател за клет. Ето човека турист. Мускулес. Пръв културист. И как се изнизаха годините? 30, 50, 70. Ето го, катери още ридините. Вече чукна 90. Атлет сред атлетите. Турист сред туристи. Летописец, учител, треньор, счетоводител. Елитен планинар, роден покорител. Този спортен изполин, аскет с дух непобедим. Този мъдрец от Шаолин, увлечен от олимпизма, ръководител в туризма. Идеален пример за младите, още повече за белобрадите. Сладкодумец мазен,
Този въздържател омразен, активен борец срещу лентяйство, застоя и пиянство. Честен, човечен, чудак, чистосърдечен. Отличен служител, приятел, съпруг и родител. Везна зодия, всичко измерва, на никой не вярва. Естетичен, многостранен еталон, симпатичен. Коноездач, возокаркач, автобиограф, архивар и опасен тоталитар. Ако вземем да говорим, защото все хубаво е работи говори. Ама аз знам кой. Аз му знам душицата. По час на година сигурно са 65 часа. По една минута да говорим, 65 минути. Но съм, всичко съм подготвил. Но понеже няма да има време, аз това на моя юбилей ще му дам възможност той да се оправдава, да се оправдава. Аз ще го обвиня, ако сме живи, на следващия юбилей ще го обвинявам. Много лош човек. Всички си трябват, за лошите му работи никой не дума. Огнян ще е патила, ама той се е скрил там. И се търна в Рима. Аз го да не се. За уважаемата публика, това беше артист, завършил ВИФ, Асен Долдуранов, а преди него балканският шампион Владо Табаков. Не са много прости физкултури. Бондарчук, Фърлачук. Понеже влязохме вече в по-непринудената, по-неформалната част от поздравителните адреси, каня още веднъж, ако някой иска тук да поднесе своето приветствие. Разбира се, ще има след това и много лични приветствени думи към юбиляра. Ако не, да му дам думата, защото той има правото на втора част. И трябва да ви кажа, че в тази наша среща, за която споменах преди началото на вечерта, бях изключително впечатлена, освен от всичко друго, специално от следния детайл. Когато Еремийчо започна да говори за своя живот така, точка по точка, страница по страница, той каза, че още на 10 годишна възраст е направил първата си колко годишна програма житейска. От 35-та година имам 5 годишни планове. 5 годишни планове. Така, в момента той работи по поредния си 5 годишен план. Той ги прави на петилетки, моля ви се. 10 годишния план мина. 10 годишния. Сега си ги прави на петилетки, защото иска по-добре така да си, по-детално да си води отчет за изпълнението на това, което си е набелязал. Какво си е набелязал в следващите, в първите 5 от предстоящите години, той ще ни каже и как се справи с изпълнението на тези задачи. Така. Станах 40 години и викам си, стига със спорта. Дай нещо да отдам на семейството и на службата. Добре, ама моето обкръжение беше спортно. Всички около мене спортисти. Моята жена беше при ветераните спортисти. Моята голема дъщеря беше лекоатлетка, шампионка на диск. Да. Моята малка дъщеря беше баскетболистка. С 4 шампионски титли. 2 в Кюстендил, 2 в София. Моите кандидат зетове, а в последствие зетове, Асен и Велизар, беха лекоатлети. Скачачи там, това обойци някакви си. Мога са се пръжди и така е било. Значи цялото ми обкръжение, което беше, беше спортно. И аз си тръгнах по стария път да си спортувам. А най-много, най-много беше това, че тия, които най-много ме притесняваха, де, това са Дългио, Дебелио и Философо, които не даваха дума да си издума
да спреме със спорта. И какво стана? Ние продължихме. Продължихме пак да се да тренираме на спортната площадка в реката, пак се състезаваха по бижуси и на други състезания по градовете и окръзите, обаче на по-ниско ниво. Рекордите, които бехме поставили през 60-та година, беха преодолени от младите и надежни български лекоатлети, които като само остана рекорда на вестобой да стърчи като единак. Какво стана с мен? Аз завърших 3-годишна тренировъчна школа по волейбол към висшето училище за физкултура и спорт. Бех в основната шесторка на отборите на Окръжен кооперативен съюз и на материално-техническо снабдяване. Състезавах се по лека атлетика с моята голема дъщеря Буба. С малката дъщеря Дима катерехме върхове. С моята жена участвахме в състезания на ветераните спортисти и за сведение аз им бех знаменосец. Така ли беше? Така беше. Така беше. И така, годините се минаваха, аз бех и единак турист, обаче на 20-летието моята мечта се осъществи. Аз преминах през най-дългата туристическа пътека в България. От връх Ком на сръбската граница, по билото на Стара планина, до нос Емине на Черното море, 750 км дълъг, с 1500 с 15 000 метра денивелация. С това завърши периода от 60-та до 80-та година. Аз станах пенсионер. Имах достатъчно време. Създавах си пак 5-годишни планове, които започват от 1935 година. И с сърце се отдадохме с моята жена на туризма. Най-напред бехме с възрастните ветеран туристи, а ние бехме най-млади. Тогава те повече си беха на маса, така на чаша, празнувахме разни такива, по-малко беха на походите. Това не ни задоволи. Минахме към по-младите ветеран туристи, а ние бехме най-старите. Правихме по 50 походите на годината. Значи, Осогово, Лисец, Конявската планина, Земенската планина, Тефилето на Струма, Голо Бърдо, Витуша и некога прескачахме даже до Пирин и Рила. И това да ни задоволи. Минахме към екскурзионното летуване. За 20 екскурзионни летувания по 14 походни дни ние опознахме, извървехме Пирин, Рила, Стара планина, Родопите, Дунав, Черното море. Но и това завърши. Дойде 2000-та година. Значи от фанатиците, някои фанатици казваха, че се свърши света. Добре, ама не се свърши света. И аз си викам, защо? Ще си създавам един 10-годишен план да не се занимавам с 5-годишни планове. Обаче, главното му заглавие беше безсрочен. Защото не знае кога свети Петър, че наключи палеца, нали, и че опърне моята страница. Значи до тогава е план. Плана първите години го изпълнявах без никакви затруднения. Обаче 2004 година, значи едно малко разочарование. Не можа да изкача вихър. Значи природата не прощава на никого. Нито на другите, нито на мене. 2005 година посегнах към бастуна. Ето той е бастун. 2006 година с Огнян Попов събрахме 12 семейства и организирахме спортно-развлекателни сбирки, които ги правиме ежегодно по леко пъти и от тогава до сега не сме ги прекъсвали. 2007-2008 година паднах жестоко. Шихаме по болницата и бех до отказване. Обаче близките ми в писмена форма, значи моите родители, моите приятели, ми казаха, няма отказване. Аз продължих и на 31 декември изпълних 10-годишния план. Като се обърна назад и видя моите шампионски титли, моите рекорди, моите многодневни издети, бледнеят през това, което съм постигнал през 10-годишния план,
от 80-та до 90-та годичната си възраст. Това е за мен една гордост, която ще си остане вечно. От 1 януари 2011 година аз продължих по същите показатели като от 10 годишния план, само че на по-ниско ниво, нали, на по-малко часове. И си изпълнявах плана за зимата, пролета, а през летото за разните там тренировки употреби 295 часа, за ходенето 38 часа и за ходенето 105 часа, а за физическата работа 38 часа. Е, казвам, не е като да съм по-млад, нали? Малко е. Не е като да съм като по-млад, да кажем на 70-80 години. И днес сутринта си направих програмата, която ми е задължителна. И ето ме пред вас с бастун в ръка, обаче с младежка душа. Искам накрая да ви прочета едно стихотворение, което винаги е било пред мен. За да бъда, за да знам, че трябва, за да бъда богат и щастлив, трябва да се радвам на малките неща. Чека да намерим стихотворението, да ви го прочетем. Уж го знам на Исус, ама нали знаете, старо човек може да пропусти нещо. Тук се натрупава много такива... Безкрайно благодарен съм на Бога, не за пари, късмет и красота, а за това, че с Божията помощ мога да съм щастлив с малките неща. Опиваме ухание на цвете, вълнуваме осанка на дърво, неказаните думи на ръцете, които ме докосват с добро. Един изпълнен с благородство поглед, една красива песен за любов, един заслон снега с дърва за огрев, молитва за кураж в пътя нов. Безкрайно благодарен съм на Бога, че усет ми е дал за красота и с тех те богат съм, що мога да я покрива в малките неща. Желая на всички, за да бъдете щастливи и богати, радвате се на древните неща. И най-накрая, пожелавам огнище да топли ръцете ви, вино да сгрева сърцето ви, любов да радва душата ви и Бог да закриля делата ви. Благодаря ви за вниманието и за търпението, с което ми слушахте. Повече не аз думата, успокоих се, че вече няма да се казвам. Аз искам да ти благодаря от името на всички, които са тук. Лично от мое име, за този изключителен урок, който ни даде тази вечер. Урок по младост, по бодрост, по съхранен дух и нравственост. Дай Боже, тук се казваше малко с усмивка, като дойдем на стотния рожден ден, аз съм сигурна, кой ще дойде, не знам, но ти на твоя стотен юбилей ще бъдеш тук. Разбира се, искам и всички хора да са. Понеже ми се подават знакчета за още няколко думи, които искате да кажете поздравителни, аз ще ви помоля да бъдете кратки, защото вече така виждам, че идва момента и за чашата вино, което са подготвили неговите близки за този празник и за по-близките разговори. Заповядайте, а след това ни идва и горе за финал. Добре. Танче. Уважаеми спортисти и туристи, граждани на град Кюстендил, днес е ден за отпразнуване 90 годишнината на нашия съграждан. До сега всички се изказвахте ласково за постиженията на
но не трябва да изпускаме неговия треньор, масажист, и с подкрепата на неговите деца, зятелове и втуци постигнат тези успехи. От моя ми, от съпругата ми, поднасам този букет на лилето. Като майка за крилница на всички. Да, е баш. А сега на него също съм подготвил една малка изненада, за която искам да му вручя. Тя е скромна, но от сърце. Също от името на моята съпруга и от мое име. Чакай. Майка, ще е да сега какво ви остава? Да му кажем това. Не съжалявай, че остаряваш. Защото трябва да живееш с годините на своята младост. За да посрещнеш утрешния ден с вера, любов и щастие. Едно допълнение за него. Имаше една туристка, която си щупи крака. Под гроба, ако не го знаете къде, то е под иглика, нали, гроба, щупи си крака. Какво сега чудиме се, Любен я взема на гръб и я свали долу на шосето. Така ли беше, Любен? Да. А това може да го направи само един благороден човек. Искам да кажа някакво думи, тъй като ние се познаем с Ревичо и неговото семейство, съвърно от 1994 година насам. Искам да кажа следното, кое го прави уникален в нашите очи. Защото ние много пъти сме виждали и чели за хора, които са живели тази библейска възраст, бих казал. Обаче всички малко или много разправят как са прекарали времето в градината или некъде. Или пият ракия, или не пият, или пият вино, или не пият, или така в тър са прекарали. Трябва да кажем, че въобще целият живот на Ревичо е протекал съвсем целенасочено. Нищо не му е дадено дарно. Още от млади години, както се каза тук, той спортува активно. И това, което е сега, е резултат на неговата силна воля и амбиция, за да може така да съхрани своята форма и да кажа с задоволство, че него не го лекуват лекари. Той се лекува сам. Сам разчита на своя организъм и на своя ентузиазъм и въобще на всичко това, което изгражда неговия имунитет. Винаги, когато той прибегва само до медицинска помощ, когато действително има съвсем голяма нужда. Това е, знаете, в такива случаи човек е обездарен, но така или иначе той не познал лекарството. Много редко аз съм го питал и се лекувал сам в такива неизлечими болести, като преодолава сам. Целият му живот е низ от, както каза
планиране на, от днето на програма стига до 5 годишна, 10 годишен план. Всеки треньор би завидял на неговото амбиции и ред по отношение на изпълнението на тези планове. Сега трябва да ви кажа, че в много случаи всички останали, които са близки с него и с които той говорил, го чуват, го сметнат малко чудак. В типичен си гротескен начин на разговор той винаги казва, че необходимо е ние сами да вземе своето здраве в своите ръце. И това е верно, защото в 95-та година аз имам снимки, той с очила, не знам коя година, хвърли очилата и вече. Защо? Затова, защото да посещаваше един вестник, редакцията на един вестник Дар в София и оттам, да, и оттам дете се казва, излекува своето късо. Вестно и сега го виждаме от 8, 9 или 12 диоптера вече. Браво, браво! Следното от мен, което искам да ви кажа за тази вечер, е, че следи малко тук в едно от многото и хубави изказвания, които се направиха и поздравления, беше казано, че Еремичо Еремиев през целия си живот е бил боец, бил е борец и е водил борба, бил е на война. А в всяка битка трябва да има тил. И поднесе своя букет на неговия тил, неговата съпруга Лиляна. Аз само искам да кажа, че мисля, че тя не е била негов тил в живота. До един такъв човек с здрав дух, с здрава мисъл, с един така пълноценно подреден и реализиран човек е имало другар. Не тил, а другар равностоен до него. И аз искам да изразя, Лили, огромното си възхищение към тебе за всичко, за всичката енергия, с която ти си помогнала Еремичо да върви през живота по този начин. Обикновено слагаме юбилярите на първите страници, на почетните трибуни и това е справедливо. Но е справедливо, мисля, че това, което добавих. И ти бъди жива и здрава, да се радваш на твоя другар, да имаш сили да се радваш много на своите деца и внуци, защото ти си била и продължаваш да бъдеш един пълноценен, силен другар, а не тил на Еремичо Еремия. Да, благодаря ти. Моята жена е героиня. 70 години ме търпи. И с една песен за рожденника, с която вие ще бъдете приканени да се присъедините към нея, аз ви благодаря за тази хубава среща, която преживяхме заедно. Още веднъж ще ви благодаря, Еремичо, за това, че ни събрана това вълнуващо тържество. Да ви събирам и друг път. И ни покани след това да изпием по една чаша за твоя здраве. Ако не ни покани на 100 годишния, ще му се разсърди. Той ни покани вече. Да, ще му се разсърдим, ако ни пропусне. Честит да бъде този ден, който Еремичо е роден и е поел дълъг със жажда. Честит да бъде този час, когато ни си покажа, когато ни се разсърди и в децата и света. Еремичо, докато е жив, ще се занимава с спорта. Но ако един ден реши да се откаже от спорта, понеже човек, който не може да действа, препоръчам да се ориентира към музиката. Затова му подаря едно инструментче. Браво! Успех на музиката! Браво!
бъдеш ли си здрав? За щастието на семейството и на всички близки. Комшински един бог. Да, не си. Аз съм приятел. Да. Жив и здрав. Тя не избиште. Виж как помиш. Честито. Жив и здрав. Герой. Да. Майка си тебе! Опа, извинявам се. Я след това ти ги видим. А да видим ли след това ти си. Видално искам да той човек не знае къде. Не, четохте днеско и вестника. Да. Среда. Четохте във вестника с... Това се понаварива. Ама кажи, който е снимал. Ето, Дани. Ливания. Да. Пиро. Боле. Ревичът.